Slava da Bade, nimi to te i vse mogešti Bože, edin Boko, Trinita, Otec, Sin i Svetije Duh, Otče Svati i Pravedni, zabrani sve vrativitu i dostojstvo na Tvoje jednoroden i vazljuben Sin, който е нашият Господ и Спасител. И вярваме, че Той е посред нас със Своя Дух. Ние те молим да изпрати Святия Дух върху нас, върху това събрание и да ни опазиш, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно от чистото и пълно Христово Евангелие. Господи, Ти знаеш, Ти си ни предупредил апостол Петър, апостол Павел, предупреждават, че в последно време се явят много лъжи учители, лъжливи пророци, които ще вмъкнат пагубни ереси сред народа и ние виждаме, че това вече се изпълнява в България. И затова те молиме, Господи, за чистото и пълно Христово учение. Молиме Ти да благословиш брат Станко и църквата в Дупница и те да стоят твърдо в истината, без да се отклоняват по модерни учения, да държат Божието Слово. Молим Ти да благословиш всеки един от нас, да ни помилваш, да ни опазиш, да ни ръководиш. Благослови брат Христо и неговия дом, брат Панчо и неговия дом. Николай, благослови и разреши проблемите му. Молим Те, Господи, да си намери подходяща другарка, да създаде хубаво християнско семейство, благослови брат Цецка, изцели кости, стави. Молим Те за Теменушка и нейната нужда. Ти я знаеш, Господи, много молитви са принесени за нейната дъщеря Петя. Привлечи я към себе си. Всички сънища, видени, откровения, обстоятелства са Твои. Говори на сърцето й да се обърне, за да намери спасение до душата си и царе на тялото. Благослови брат Георги. Господи, благослови труда му. Благослови децата. Ралица и Павел. Здраве им дай, мъдрост им давай. Сили им давай да бъдат послушни ученици. Молим Ти за сестра Мариола, изцели крака и изцели коляното. Отока да спадне. Молим Ти, благослови синовете и внуците и цели дом и род. Помилвай ги, Господи. Молим Ти да благословиш сестра Русица и Йонка. Промисли за Йонка и за нея да се намери другар в живота. Молим Те, Господи, за сестра Йоана. Ето, бизнеса има проблеми, градушки или други неща пречат. Моля Те, Ти да благословиш труда им, защото Твоята воля е да се трудиме. Така е писано Твоето Слово. Милост за Владимир, Господи, помилвай го, благослови го, изцери го, освободи го от всяка измама и лъжа на лукавия. Милост, Господи, за брат Кирил и неговия дом, за съпругата му и малкия му син Кирил. За човеците е невъзможно и трудно, но за Тебе е възможно. Сина му Кирил да бъде развързан и освободен от демона на хазарта. Амин. Молим Те за брат Йордан, Господи, и за домайството му. Ето той се измъчва толкова време, вързан от лукавите сили. Развържи, освободи този дом. Развържи, освободи, Господи, краката му, отговора му, съпругата му, дъщерите му. Амин. Целият му дом. Господи, благослови. Амин. Милост за сестра Таня и за синовете й. За Даниел да се утвърди във вярата. Амин. Господи, нека бъде Твоята воля и с другия син. Нека бъде както е Твоята воля. Ние искаме или мислиме, че ние сме в истината понякога, но си заблуждаваме. Важното е те и двамата да бъдат при Теб, и Стоян, и Даниел.
Молиме те, Господи, сестра Пугина и целият дом и род. Молиме те, Господи, за Юлиан. Благослови този наш брат, който скоро е във вярата. Лукаве се старае да го отклони наляво или надясно. Среща много лъжеучители и лъжебратия, които се опитват да го заквасват с различни фарисейски учения, квасове. Помогни му да се държи здраво за Евангелието, за тия думи, които Господ е говорил. Милост за Любомила, за Георги, милост за тази сестра, до нея, помилвай я, благослови я, нея и целия дом и род. Молиме те за Ясен и неговия дом. Молиме те, Господи, сестра Виолета, сестра Иванка, за семействата им, подари им здраве, сили, живот. Молиме те и за тази сестра, която е между нас сега. Пади се с нея, укрепявай здравето и силите. Благослови те, които сега ще дойдат след като ние започнем службата. Ето ти си дошъл в 2 часа и ни чакаш и ние закъсняваме. И такива сме понякога в живота и такъв съм и аз закъснявам. Затова те молиме, опази ни да не закъснеем и за Небесното царство, като онези 5 девици, които закъсняха и вратата беше затворена. Да не бяда се с нито един от нас, но да посрещнем младоженица, който вече идва и усещаме стъпките му. Природни бедствия навсякъде по света и България. Радушки, урагани и всичко това идва, за да ни подскаже отстъплението по църквите. Църквата отстъпва от истината на много места. Църквите се превръщат в естрадни театри, сатирични театри. Хората се заливат от смях и не си дават сметка, че оскърбяват Святия Дух. Душе Святия, помогни ни така да живеем, че да не те оскърбяваме и нараняваме. Амин. Да не би да си въобразяваме, че сте неръководени от Святия Дух, а в действителност да ни ръководи и друг дух. Да не бъде това. Господи, помилвай ни. Амин. Молиме те и за сестра Галина, и за нейния дом, за зетовете и дъщерите, внуците, Господи, благослови целия дом и род. Всички да бъдем заедно на сватбената вечера на Агнеца Божия. Помогни ни, Господи, да устоим до край. Пази ни, помагай ни. Сега имаме нужда от Твоето помазание, от Твоето присъствие. Ела, души святи, на това събрали. Ръководи това събрали. Молиме ти с дарбите на духа да се изявяваш на това събрали. С пророчества, с тълкование, с изцерителни дарби за лекуване. Молиме ти да говориш, Господи, във видение на сън, в нощно видение. Молиме ти да употребяваш брата и сестрите за благословение, за изобличение, за поправление, за насърчение. Господи, толкова много хора има, които се нуждаят от насърчение. Молиме ти сега за брат Мирослав, който е в Германия и има проблем. Кох с артроза на единия крак, ние ти благодарим, че ти го изцери от рак. Образование в Ремната област, което миналата или по-миналата събота се молихме и той се бали. Образованията са изчезнали. Търсят ги на скенерите и ги няма. Господи, благослови това наш брат. Помогни му сега и цари крака му, Господи. Слава да бъде името ти, благодарим и ти. Той е приел мирния договор, от сърце се изповядал. И ти веднага си подействал за Мирослав. Благослови децата му, благослови снаха му, Господи, да повярва тя. Идва един път, но молиме ти да се утвърди във вярата. Молиме ти за сестра Розалия, която е счупен крак и
Наймела. Благослови ги, помилвай ги да зараснат правилно краката им и отново да ги видиме между нас. Амин. Слава да бъде името ти. Благослови нашите родини по плат. Молите и за моите родини, за моите сестра, укрепи здравето й. Амин. Господи, молим ти за моята братовчетка Ана, ето нейната дъщеря. За съжаление, преди малко си срещнахме, говорихме, но хората не приемат от родините. Затова те моля, прати при моята първа братовчетка Ана, твой люде, които да и говорят, които да я доведат до покаяние, да не погине и да не отида във вечния огън. Смили се за родините ни, смили се за нашите брати и сестри в чужбина. Молимете за сестра Иванка, ето ради се обажда. Когато се молите за майка ми, тя се подобрява. И затова ние се молиме сега не само да се подобри, но да престанат болките в стомаха и в очите й. Господи, цари сестра Иванка, благослови брат Ради, защити го Господи от влиянието на света. Ето те, няма там общение в Гърция, но ние те молиме ти да си бъдеш приятел и да бъдеш техен гост всяка вечер и всеки ден. Амин. За теб да разговарят, на теб да се молят, твоето слово да четат, върху него да разсъждават. Благодарим и ти, Господи, благослови ни сега и ни подари благодат за служение. Амин. Благодат за хваление. Амин. Благодат за молитва. Амин. На Тебе се надяваме. Помогни ни да помним, Господи, пред кого стоим. Амин. Поклон на Святото Ти име, Свята Тройце. Амин. Амин. Ако има някакво откровение, стени. Значи, за брат Йордан. Да. А пророк Илия, като го гонеха, той избега някъде там по планините да ти се крие. И виждам, че като пред пещера стои там, пред поток. Това виждам за брат Йордан. Пророк Илия, обаче го виждам като на икона, нали, как го рисуват там. И когато каза сети души ти ръководи, появи се в паметта ми този стих. И не оскръбявате Светия Дух, с когото са запечатени за деня на изкупление. Изкупление. Внимавайте. Искам да ви кажа сега, тактиката на Сатана е обратна. Фарисеите похвалиха Святия Дух, като казаха, че Духа, който развързва и освобождава насилваните, е Велзеул, началника на бесовете, Бог на мухите. И така похулиха Святия Дух. Сега лукавия се старае по обратния път. Той върши лъжливи чудеса, той върши, Сатана върши някои неща, и кара християните да казват това от Святия Дух. Затова много внимавам. Това от Святия Дух. Падането от Святия Дух. Знаете ли колко хора се връзват? Кой падна? Когато дойдоха да го арестуват, Исус попита, кого търсите? Исуса Назарянин. Аз съм. Кои паднаха? Апостолите. Паднаха противни. Когато един баща доведе сина си да го изцелят апостолите, те не можаха да го изцелят. Те казаха на един, който изгонваше бесове, забраниха му, защото не следва тях. А той, он изгонваше бесове, не следваше тях, а изгонваше. А те следваха Исус и не можаха да изгонят бесове. Господ допусна народ. Когато дойде Исус, бащата каза, ако можеш, направи нещо. Исус му отговори, ако можеш, повярвай. Всичко е възможно за оня, който вярва.
И докато още говореха, какво пишат? Духът тръсна. Кой дух? Святия дух? Злият дух тръсна човека на земя. Ето кой тръсна на земя. И ние казват, Святия дух го тръсна на земя. Разбирате ли къде ни върти локалци? За Николай. Държи някакво разгърнато тестено, не знам карти ли са, какво са, не се вижда. Гледа ги. Какво, Николай? За Николай. Разгърнато тесте държи и гледа, ама дали са карти, не знам. Не вярвам, че Николай гледа на карти или играе карти. За брат Йордан. Едно средно, голямо, шарено, бяло, черно, улично куче. Закъсняващите за богослужение, не изкушавайте Бога. За Галина и нейния дом, ще благословя верните. Явно тя е от верните. За Мирослав, изцерен от рак и за изцерение от коксартроза, той е от верните. И за сестра Иванка за изцерение. И да повярва истински. И да не се съмнява. Амин, дай Боже. 588. Ако някой има видение, сън, откровение, нещо, имайте свобода, ако е дадено за църквата, да ги казвате. Защото по този начин Господ може да ни предупреждава. Ела при спаса нежно той те кани. 588 ли каза? 588. Брат Петре, да не забравя, ти поне каза, преди време сънувах брат Ради. Да. Ама аз първо в съня си обикалям от една пустиня в друга пустиня, нося нещо, не турба, а нещо като някаква конструкция, там да е оставал са и навръщане, не дължах да става, го срещам в нещо като не оазис, нещо като станция за почивка, го виждам брат Ради с чисто бяла риза, с черен панталон. Пред някаква кола, такава, ама много здрава кола, като специално за пустинята. И той нещо ми говори, обаче не помня какво ми говори, като се завъртя така, тук видях, че на ръкава на ризата му има някакъв емблема. Той е някакъв служител на нещо си в пустинята, на какво да знам. Еми, наистина, вие знаете, той се грижи за майка си, делата му пред Бога, ние мислим, че не струват тия дела, обаче за Бога това са много сиротни дела пред Бога, да се грижи за майка си. А, може би, има и други дела, които ние не знаем. Една сестра ми се обади по телефона, че е сънувала брат Иво, че е една вола с нежно бяла риза и неговата съпруга раздава някаква храна. Тя съпругата може да означава и църква. Така че такива, които имаме такива сънища откровения, трябва също да ги кажем, за да се насърчават хората. Нали, те имат някакви дела, които ние не знаем, нито за Ради, нито за Иво, но Господ ги знае. И така, ела при спаса нежно той те кани. С любов спасение ще ти даде. Любов спасение ще ти даде. О, вижте, Yeah.
22 глава от Евангелието според Свети Евангелист Лука. Наближаваше празник безкласници, наречен Пасха, а първосвещениците и книжниците диреха
като как да го погубят, защото се бояха от народа. И влезе Сатаната в Юда, наричан Искариот, един от числото на 12-те. И той отиде и се наговори с първосвещениците и воеводите, как да им го предаде. Те се зарадваха и се споразумяха да му дадат пари. И той обеща и търсеше сгодно време да им го предаде не пред народа. И настана денят безквасници, когато трябваше да се заколи пасхалното агне. И прати Исус Петра и Йоанна, като им рече: идете, пригответе ни пасха, за да ядем. И те му рекоха: де искаш да приготвим? Той му отговори: ето, като влезете в града, ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Идете след него в къщата, дето влезе. И кажете на стопанина на къщата: учителят ти казва, де е стаята, в която да ям пасхата с учениците си? И той ще ви покаже горница, голяма, послана там, пригответе. Като отидоха, намериха както им бе казал и приготвиха пасхата. И когато настана часът, той седна на трапезата и 12-те апостоли с него. И им рече: от сърце пожелах да ям с вас тая пасха, преди да пострадам. Понеже казвам ви, няма вече да я ям, докле тя се не извърши в Царството Божие. И като взе чашата и благодари, рече: вземете я и разделете помежду си. Защото казвам ви, няма да пия от лозовия плод, докле не дойде Царството Божие. И като взе хляб и благодари, преломи и им даде, казвайки: това е моето тяло, което за вас се дава, това правете за мой спомен. Също взе и чашата след вечера, като рече: тая чаша е новия завет с моята кръв, която за вас се пролива. Но ето ръката на тогова, който ме предава, е с мене на трапезата. Проче син човечески отива, според както е определено, но горко на оня човек, чрез когото се предава. И те почнаха да се питат помежду си, кой ли ще е от тях оня, който ще направи това. А имаше и препирна помежду им, кой от тях ще се смята за по-голям. А той им рече: царете на езичниците господаруват на тях и ония, които ги владеят, благодетели се наричат, а вие не дейте тъй, но по-голямият между вас да бъде като по-малкият и който началства да бъде като оня, който слугува. Защото кой е по-голям, който седи на трапезата ли или който слугува? Не е ли оня, който седи? Пак аз съм среди вас като прислужник. Но вие сте, които устояхте с мене в моите напасти. И аз ви завещавам, както ми завеща мой отец, царство, за да ядете и пиете на трапезата ми в моето царство и да седнете на престоли да съдите 12-те колена Израилеви. Амин. Доктор. Да, може да седнете. Онези, които проповядват, че хляба е бил квасен на тайната вечера, се заблуждават, като цитират първия стих: наближаваше празник без квасници, наречен Пасха. И считат, че на този ден, когато е наближавал, се услужила Пасхата. Като не обръщат внимание, че малко по-надолу е записано: и настана денят без квасници, когато
трябваше да заколи пасхалното агне. И от този ден, когато настане денът на безквасните хлябове, се ядат безквасни хлябове и това е отстъпление по много църкви, където отиват, ето и тия братия от Германия казва, отидат, взимат нарезани хляба от магазина, слагат го, отложват и така. Други пак го правят с оливия с масло, омесват го, питка такава, защото тези присъствените хлябове се месиха така, но това не е, това не е паската. Паската е описано как да се яде, ние сме говорили много път, няма да повтаряме едно и също, яде си с безквасни хлябове и е записано ясно и категорично. Ако в някой дом се намери квас, тоя дом да бъде изтръгнат. Аз бех в Израел и ги пита по време на паската, може ли някой да яде квасен хляб? Те казват, какво говориш? Имаше един германец, който продаваше тук квасен хляб по време на паската и му запалиха фурната. И му изгориха магазина. Особено тия сега, едни има в Израел, ония, които сте ходили, и Марето знае се, едни висулки такива с бомбета, те са страшни. Държат всичко точно да се изпълнява. Хасити. Да. Но ние тук виждаме какво се е случило. Първо, Юда Искариотски търси се начин да го предаде. Отиде и каза на книжниците и фарисеите. И те му обещаха да му дадат пари. И за съжаление, много хитро действа лукавия, ема веднага да получат пари. Но аз съм и казвал, повтарям го, на мен ми беше предложено от Държавна сигурност да замина за Англия, да завърша библейско училище и там да науча английски. И като се върна, ми предложиха три места. Пастир в Конгрешанската църква, пастир 50-ната и владика. Митрополит, ти не си женен, ще ти издигнем, ще станеш митрополит. Аз отказах, защото трябваше да подпиша една декларация, че ставам сътрудник на Държавна сигурност. Отиването е свързано с получаване на много пари. Може би десетина дена след този разговор, двама пастири заминаха за Англия да учат богословие, върнаха се и двамата станаха пастири. Един е на Конгрешанската църква, другия на 50-та. Но сънувах сън, че те проповядват на една пропаст надолу, 10 метра може би, една талпа, толкова широка е сложена, две гради стоят така отстрани и те се разхождат по талпата и проповядват. Тая пропаст долу не се вижда, тук къде е. Тя е около 5-6 метра широка и от другата страна на пропаста стои един ангел с големи крила. Той беше около 3 метра висок. Той ги погледна, т.е. посочи ги, погледна ме и каза: а те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Впрочем, това място, където досънувах, се намира в Долно Камарци, то един мост, Синия мост се казва, и там има много тополи. И тополите пазят сянка. Когато попитах за един от тези пастири,
се помолих, защото майор Николов ми каза, той ще бъде твоя пастир. Викам, той не може да ми бъде пастир. Как така не може? Не може, викам. Моя пастир се казва Исус Христос. Може, не може, той ще бъде пастир. Викам, няма да стане. И като се прибрах вкъщи, коленичех и се помолих и казвам, Господи, кому служи тоя пастир? Три или четири пъти съм чувал Божия глас по тоя начин и познавам тоя глас. И той отговори над главата ми. Властен, мъжки, такъв глас, който казва. На държавна сигурност. Казвам тия думи, защото много хора си мислят, това не е нищо. Това просто не е нищо. Тук не са ми платили 30 сребърника, но са им дали някакви други привилегии, някакви други неща, за да изопачават писание. Вчера ми попадна един вестник, един пастир 89-та година идва в България от Америка и предупреждава в този вестник. В България се нахълтат много фалшиви учения. Много фалшиви учения от Америка. Даже нарича църквата в тая църква в Америка с тия фалшиви учения. Нали, той описва какво е видял. Че има и такава църква, където в църквата има животни. Има кокошки, петли, магара, кон, крава и други неща. И пастира проповядва да се молиме за нашите праотци. Това ли са ни праотци? Магарата, кравата и кокошки. Това е да се вкарва тоя фалшиво учение на произхода на човека. Но не пише, че е имало и мемори. И пастира казва, благославя кравата, благославя кона и така, кона и така нататък. И казва, до там сме стигнали в Америка. Българи, внимавайте! Българи, бдете и внимавайте! Ще превърнат църквите ви в сатирични театри, в концертни зали. Ще превърнат църквите ви в нещо, което няма нищо общо с Христовата църква. А те ще го направят, защото за това ще им плащат добре. Един пастир от Сиенолог, американец, казва, искаш ли да станеш милионер в Америка, стани пастир. Ставаш пастир и ставаш милионер. Обаче, после, какво казва Господ за Юда? По-добре беше този човек да не се е раждал. По-добре беше да не се е раждал този човек. Можеше ли Юда да се спаси? Можеше. Има много юди, които са предали християни. Могат ли да се спасят? Могат. Могат. Бог им дава втори шанс. Много хора се присмиват над мирния договор. Но точно мирния договор е втория шанс за ония, които са отстъпили от вяра. Той им дава шанс сега да сключат. Бог им предлага мир с Небесното царство. Да сключат мир с Небесното царство. Да признаят греха си. Защото когато един християнин покаян, новороден, кръстен и кръстен и със Святия Дух, отстъпи от вярата, извърши смъртни грехове, неговото име се заличава от книгата на живота. Бог каза на Мойсей, он на който съгрешава, ще залича името му от книгата на живота. Освен това, апостол Павел пише към евреите,
праведният чрез вярата ще бъде жив. По всички евангелски църкви това нещо се проповядва и се знае на Исус. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но това е половината изречение. Другата половина е, ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Ние пък не сме от тия, които се отклоняваме, а вярваме за спасение. Ние не сме от ония, които се отклоняват за погибел. За погибел се отклоняват. А ние вярваме за спасение. И затова трябва да се чете цялото Божие слово. Не половин стихове, които ни харесва, приемаме го и другото не ни вълнува. Затова, като четеме сега за този, за Юда, трябва да знаем, че е имало много хора, които са предавали християните. Веднъж сънувах сън за един такъв човек, от който съм се насърчавал. Дойде един офицер на сън в дома ми и каза, той не можа да влезне в Небесното царство. Той пишеше дописки против вас, натежаха на везните, осъден е. И аз казвам, що ме писал дописки, значи той е бил кореспондент на някой вестник. Писали дописки. Когато разкриха досиетата, се оказа, че информаторите не са писали доноси, а са писали дописки. Всички информатори са питали дописки, защото думата донос е грозна. Какво трябва да направят тия човеци? Бог им дава втори шанс. Приемете мирния договор, покайте се, живейте и Господ ще ви възстанови синовството, когато изповядате и кажете, съгреших, извърших смъртни грехове, минеш по мирния договор, това правих и това, и това, и това, и това, приемам те за мой личен Господ, Спасител, Освободител, Царител. И Господ те възстановява и записва отново името ти в книгата, в неговата книга, или както некой е казал, домовата книга на Христовото семейство. Отново те записва. И маса хора скачат срещу този мирен договор и не знаят какво правят. И аз съм свидетел как хора, пастирски, жени и пастири си отидаха, защото ритат срещу този мирен договор. Какво искат? Какво сте против този мирен договор? Мирният договор е възстановяване на завета, който ние сме имали с Бога. Но сме отпаднали. Но сме отпаднали, като сме извършили смъртни грехове. Апостол Йоан казва, види ли некои братци, че греши, нека се моли Бог, ще му даде живот. Но ако греши, не смъртно. Ако греши за смърт, не казвам да се моли. Значи безсмислено е да се моли за човек, който върши смъртни грехове. Ти можеш да се молиш днеска и нощеска. Може хиляди души да се молят за тебе, ако върши смъртен грех, няма да стане. Господ няма да отстъпи от Словото. Той не се церемони, че тоя, бил че оня, бил че велик евангелизатор. Отстъпил ли си, какво трябва да направиш? Да изповядаш греха си. Апостол Яков обяснява. И тъй, изповядайте един други му греховете си, молете се един за друг и какво ще стане? И Господ ще ви цари и ще ви възстанови. Голяма сила има молитвата на праведника. Който е праведник? Праведник е он, който върши правда и живее и обича правдата, а не върви в неправда. И по-надолу евангелиста ни съобщава, че Исус предупреждава апостолите за това, което има да стане, да отидат и да подготвят Пасхата. Така, нали, затова ви казвам, че в същата глава пише и настане денът на безкласниците. Докато има една книга, няма да казвам пастиря, който пише, ето,
В 22 глава Лука пише, наближаваше деня на безкрасните хлябове. Наближаваше Пасхата. Значи те са яли още квасен хлеб и наближаваше. А по-надолу настана. А що ме настанало? Трябва да се яде безкрасен хляб. От сърце пожелах да ям с вас тая Пасха, преди да пострадам. И като взе чашата, благодари и рече, вземете и разделете я помежду си. И разделете я помежду си. Сега в много евангелски църкви няма чаша, а има малки чашки. И това се прави от хигиенична гледна точка. Без да си дадат сметка, че в един Вселенски събор е изговорено проклятие за ония, които даже един цар-император си е донесъл златна чашка, да му сипат от чашата златната чашка и епископа не му е дал. Епископа не му е дал. Исус казва, разделете го помежду си, нема чашки. Заради от хигиенична гледна точка. И без да си дадат тия хора и не знаят сигурно това решение на Вселенския събор, не може да се раздава Господна вечера в малки чашки. От една чаша. Имаме два случая, когато две сестри пострадаха. На едната сестра мъжа й беше летец. Тя отива в Александър Невски на причастие. Обаче в момента има грипна епидемия. И свещеника казва от Амвона, има грипна епидемия, но не се притеснявайте вие, които ще участвате, защото първо, Святия Дух убива всички микроби, които са във вино. Второ, виното е спирт, което също убива микроби. Трето, чашата е сребърна и от сребърния окис, който се получава от виното и сребърния окис, от трети път убива микроби. Когато свършим причастието, това, което остане в чашата, ние свещениците, след като всички са се причистили, го изпиваме помежду си, защото не трябва да остава до сутринта. Но тази сестра взима причастието, излиза вънка и го изплюва върху стената на църквата. Обаче ние не знаем, ние се молим. Застава пред нас, молиме се, викаме, постиме, един месец, болна е, идва на нашите събрания, казваме, сестро, нещо си направил. Не може така, нещо има, което си направил. И тя тогава го изповяда, разказа го. И аз питам ония, които казват, това е символ. Това е една глътка вино. Символ ли? Какво казва Исус? Това е моята кръв. И аз вярвам, че това е неговата кръв. И аз имах видение, аз съм ви казал тук, когато брат Количев се моли за чашата, една струйца кръв пада от небето в чашата. И заедно с тая кръв, ние заедно с това вино, ние пиеме и тая кръв. Това, което е записано в Стария Завет за Пасхата, тя се отслужва с вино, не се отслужва с гроздов сок, нито с някакъв друг сок. Ние знаме за един пастир, който на сила са го накарали в Турция да отслужи с плодов сок и с солети. Той човек умря. И затова апостол Павел пише, мнозина от вас поради непознаване разликата между бесовската чаша и господната чаша са болни, а и някои умират. А и някои умират точно поради тая причина. Защото не правят разлика. В другия случай една сестра Мария.
Моли ми се, много добра сестра, гостоприемна, такава добра благовестителка, много мила жена, обича хората, обича християните. Няма и царе. Какво направи бе, сестро? Кажи, изповядай, за да оздравееш. Ами не съм направила нищо, но аз сънувам съм, че когато взима чашата и пие от чашата, един ангел стои отстрани, тук е докосна в сланите и тя се парализира. И чувам в съня, предната вечер е ходила на спиритичен сеанс и сутринта отива да вземе от Господната чаша. Не прави разлика между бесовската чаша и Господната чаша. Сестра Мария, верно ли? Вярно е, брат Петре. Ама аз не съм участвал в спиритичен сеанс. Аз само отидах да видя какво правя. Редно ли е да отидете на спиритичен сеанс да видите какво правя? Да отидете в събрание на сатанистите да видите какво правя? От любопитство. Не може. Затова това е неговата кръв и ние проповядваме, че това е кръвта на Исус. Тайна. Не знаем. Сега, чета разни богослови. Българи, американци. Това не може да бъде неговата кръв, защото той още не беше разпанат на кръста. Не може да бъде неговата кръв. А ние вярваме ли, че точно чрез нашия Господ беше създадена кръвта на Адам и Ева? Да. Кой създаде кръвта на Адам? Господ. Пише, всичко чрез него стана. Как стана? Не знам. Как стана водата на вино в Кана Галилейска? Не знам. Сега някои антихристи казват, Исус имал някакъв прах, пуснал там в делбите и се получило нещо като оранжада. И за такива, за такова нещо Господ ни каза, че тия, които го проповядат, жестоко ще бъдат наказани. Защото се подиграват, подиграват се с действието на Божия Дух. И след това взема хляба, разчупи и каза, това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мой спомен. Винаги, когато ние ядеме от хляба, за който приемаме, че е Христовото тяло, така казва и Мартин Лутер, когато пие, когато ям от този хляб, аз ям Христовото тяло. Как става? Не знам. Приемам го, че е със вяра и така. Една жена беше приятелка на Людмила Живкова, на един професор, съпругата Анна се казваше. И когато Людмила Живкова почина, тя е сънувала, че е казала. И аз вярвах, че Исус е Син Божий, но никога не съм очаквала, че такова огромно значение има причастието. Никога не съм си причастила. Какво казва Исус? Оня, който не пие кръвта ми и не яде от тялото ми, какво казва? Няма дял с мен. За съжаление, има информация, че само 3% от българите участват в Господната трапеза. От всички деноминации, православни, католици, евангелски, християни, само 3% от българите участват в Господната трапеза и се причастяват. Жалко за този народ. Жалко за нашите роднини. Когато им говорим, те казват, това не е от големо значение. Нали, аз не върша, нямам големи грехове, аз върша добри дела,
Гледах едно предаване онзи ден, много някакъв пастир, който го рекламират много. Добрите дела и Бог, доброто, доброто и Бог, добрите дела и Бог. Като че ли се старае да отвърли добрите дела. Бог, Бог и добрите дела нямат никакво значение. Така ли? А не е така, бе, хора. Исус каза, а добрият човек от доброто съкровище на сърцето си, какво изнася? Изнася и върши добро. Злият човек от злото съкровище на сърцето си върши зло. Наистина, тия, но без Бога това добро може да стане зло. Аз чух на времето от пастир Ножаров. Имаше едно семейство. Много мило семейство. И аз вика, им помогнах да си купат лека кола. Дадох им пари да си купат лека кола. Това семейство катастрофира и четиримата загина. Ето моето добро. Ето моето добро. Той ли е виновен? Не е той виновен. Ако те не са загинали от автомобилна катастрофа, щеха да загинат от нещо друго. Това добро семейство, по преценка на пастира, явно не се е покаяло. Това семейство не е било покаяло, за да загине цялото семейство. Аз знам за едно друго семейство, което загина в Пирдоп, там, зад Пирдоп. Антон ли беше? Влака го унищожи. Влака го унищожи. Обаче на мене ми каза братята, че това семейство, вярващи хора, нощно време са ходили и са обирали картофите на хората. Нощно време са им обирали картофите. И хората са им казали, абе човече, ти си християнин, бе, как може да... Децата няма да гладуват. Бог ще ми прости. И Бог не му прости. Загина. Загинаха. Не всички ще загинат, които крадат. Но, ако не се покаят, натам върват. И така да сме наясно с хляба, да сме наясно и с виното. Ще чуете по евангелските пастъри, това не е причастие, това не е кръв, това не е тяло, това е символ. Това е символ. Които ядат символи, със символи си отиват. Със символи си отиват. Една сестра ми каза, отишла в една евангелска църква, пастирът казал, да се разбере. Това не е комка, това не е причастие, това не е Христово тяло. Това не е кръвта на Исус, това са символи. Това е вино и хляб. И тя казала на внука си, айде да си ходим, дома си имаме и вино и хляб. Ще си пием малко вино и ще си хапне малко хляб. Ще си хапне малко хляб. Разбирате ли, във всяка глава намираме отклонение. Във всяка глава на Евангелието намираме отклонение. Това е отклонение, символ. Това, че пият от отделни чашки, отклонение. Това, че отказват да си мият краката, също отклонение. Това, че отказват да изповядат греховете си и да искат прошка. Ами не може, не може. Аз изпомням едно време. Преди години, брата и сестри, ставам, скарах се с баща ми, скарах се с брата или кой си. Моля, брате, да ми простиш. И църквата, моля, брате и сестри, да ми простите. И цялата църква казва, прощаваме ти и Господа ти прости. Прощаваме ти и Господа. Ако един каже, не ти прощавам, няма да и се прости. Това Исус го казва. Ако не простите,
Няма да им се. Ако свършите някой вързане на небе. И е тук застана една сестра Нора, помните ли? И тя се обърна и каза, брата и сестри, каквото съм съгрешила, болна съм, моля ви се, простете ми. И там отзад седеше една сестра и каза, никога няма да ти проста. И Нора след няколко дни учи. А сега, когато на нея трябва да й се прости, какво ще стане? Какво ще стане? Ако вие не простите от сърце прегрешенията на нито вашия небесен отец, няма да прости вашите прегрешения. Няма да прости. И затова трябва да прощаваме и да между нас да е духът на Бога, Святия Дух, който тук се казва любов. По любовта ви ще познае, че вие сте мои ученици. Не по знанието ви, не по великата ви гордост, не по ораторските ви способности, не по дарбите ви, които имате, да говорите езици, да тълкувате или да пророкувате. Брат Христо ме попита, нали, брат Христо, нали, не ми се сърди, че някой път казва, брат Христо ме попита, има ли някой пророк, който наистина да е бил истински пророк. И аз се замислих и в моя живот си спомних над 10 пророци, които се оказаха, че са фалшиви и 10-те си заминаха, нема. Имаше само една жена в Самокуп, Румяна, която нейните откровени пророчества беха точни. Тя казваше малко неща, но тия неща беха точни, не можеш да прибавиш една буква и една дума. И аз си казах, Румяна, Бог ти дава пророчество и видение. Покривай главата си, когато ги говориш, защото така пише. Когато жената пророкува, ели се моли да покрива главата си. Нямам. Нямам такова убеждение. Прибира се вкъщи, почва да се моли и вижда във видение двама ангели. Единият и подава една бежава завратка и казва покрай главата си. А тя отговаря, нямам такова убеждение. А другият ангел и казва, има само двама българи. Чуйте, какво казва това пророчество? Има само двама българи, които точно и пълно проповядват Христовото Евангелие. Без никакви отклонения. Когато те млъкнат, над България ще дойде изтребител. И уния жени, когато дойде изтребител и ги намери с непокрити глави, ще бъдат изтребени. Ще бъдат изтребени. Тя взима и изчезва, нали? На другия ден тя излиза на пазара и вижда същото парче, бежава кърпа. И когато аз отидах в Самокуп, тя беше си изложила кърпата, бързала се така. Викам, какво става, бе? А другите сестри викали, махай този парцал от главата си. Петър Велев ще ни накара всички да си покриваме главата. Нема да ви накарам, бе, скъпи сестри. Мен това не ме вълнува. Аз ви казвам, покривайте главите си, когато се молим. Така иска Господ. Така иска. Тази жена стоеше твърдо и не се отклони. Но загина като мъченица. Разстреляха я в училището в Сам. Тя беше учителка в училището по вероучение. Разстреляха. И понеже сънувала сън, че на небето пишело Петър Велев, и тя казала в съня си, блажемо на тоя брат Петър, името му е записано на небето. И изведнъж звездите се нареждат и написват, Румяна, еди коя. И ме пита, какво значи? Значи, че и твоето име е записано на небето. И сега е записано като мъченица за вярата. И аз съм абсолютно сигурен, че Румяна ходи с бели дрехи в небето.
Тя беше вдовица, остави две деца, едното беше в 8-ми клас, другото в 11-ти. Пълни сираци, горко на той убиец. Горко му, къде ще се дърне? Къде ще се събуди той убиец? Та мисълта ми е тая, че другите 10 се изложиха като пророци, които заговориха от себе си и станаха лъжепророци. Да не ровиме сега в Библията, писано е във Второзаконие, ако некой пророк, не лъжепророк, пророк се изкуси и започне да говори думи, които не съм му казал, думи, които ги изговаря от себе си и казва, Господ говори, ще простра ръката си и той пророк ще го изтребе и сред народа му. И аз съм свидетел на 10 такива пророци, които Господ ги изтребе. Защото те беха пророци, имаха пророчески видения, почнаха да говорят от себе си, да плашат той и оня и ги нема. Ето и чезна. Отидаха си за нула време. Така че брат Христо има пророци, които са верни. Аз знам за Румяна, но сигурно има и други. Понатам Господ казва на учениците, Син човечески отива според както определено, но горко на оня човек, чрез когото се предава. И те започнаха да си питат да не съм аз Господи, да не съм аз. Знаете това. А имаше и препирна помежду им, те все още считаха, че Исус ще стане цар на Израил и те ще бъдат министри или поне народни представители и не разбираха за какво царство става. И затова Господ им каза, царете на езичници господаруват на тях, а ония, които ги владеят, благодетели се наричат. Но се наричат, но нито са благодетели, нито са, знаеме, има и такива царе, защото в притчи казва при мъдър цар целия народ благоденства, при глупав управник целия народ страда. И тази етиопската царица каза, когато дойде на гости на Соломон. Благословен е Израил, защото Бог му е подарил мъдър управник. Но вие знаете, че и Соломон след това се подхлъзна. И кой е по-голям? Който седи на трапезата ли? Или който слугува? Не е ли он е който седи? Пак аз съм среди вас като прислужник. Като прислужник, тогава който иска да бъде по-голям, какво трябва да бъде? Да бъде слуга. Гледах по телевизията едно момиче, момиченце на 10 години, го питат какво трябва да бъде отношението ни на християните към Бога. Ами отношението трябва да бъде много ясно. Като слуги към господаря. Това е отношение. Слуги към господаря. А така ли е? В днешните църкви. Така ли е? Дали сме слуги като господар? На господар. Така, аз пък съм среди вас като прислужник. Значи, трябва да бъдем и да стараме да служим и на другите. Тук обаче искам да ви кажа нещо, което ми направи впечатление, че има хора, които искат да благовестват на хората на всяка цена. Хората не искат да ги слушат, но те са опорити. Искат да ги направят християни. Говорят им, правят им услуги, помагат им, правят всичко възможно. Да им слугуват, да им пазаруват, да им чистят, да може да повярват. Но след като им помагат,
и видят себе си, че помагат на тия хора, без да се усетят, те започват да ги контролират. Те започват да ги контролират. Обаче никой човек не желая другите да го контролират. Никой. И тогава тия хора, на които те помагат, поне се опитат да ги контролират, те се закоряват още повече и нищо не се получава. Ако ще отидете да помогнете, да измиете, да изчистите, да напазарувате, правете го обаче без да си въобразявате, че правите нещо кой знае какво. И без да се опитвате да се налагате на другите. Защото какво става? Слугата слугува. Слугува и лека по лека, той е слуга, иска да стане господар. Или както народа казва, пускаш го под одъра, а то се качва отгоре на одъра. А то се качва на одъра. Става слуга и иска да стане и господар. Като счита, че има това право. А Исус казва, че трябва да бъдем и слуги. Слуги. Не знам, мисля, че думата министър означава на чуш език. Служител на народа ли? Слуга. Слуга на народ. Министър. Значи министрите са слуги на народ. Но те си знаят. И им дава едно чудесно обещание. Както Отец ми завеща царство, така и аз ви завещавам царство, за да ядете и пиете на трапезата ми в моето царство и да седнете на престолите, да седите 12-те колена Израилеви. Това царство ни се предлага и на нас. Да седнем заедно с Исус в Неговото царство, да ядем и да пием в Неговото царство и да гледаме Неговата слава, която Господ му беше дал, Бог му беше дал преди сътворението на света. Ние си нямаме представа каква е славата на Исус. Четеме, нали, там в Откровение, лицето му като слънце, еди как се, еди какво си, но нямаме представа каква е славата му. Дай Боже да устоиме до край и да видиме Неговата слава и да бъдем там, където е Той, след като затворим очи. И затова християните сме с такава надежда, каквото и да се случи, за нас няма страшно. Няма страшно. Това е половината глава. Ако имате въпроси, кажете. Нещо може да съм прескочил или нещо не сте съгласни с тия неща. Имате думата, не се притеснявайте, може да си кажете мнението, подавам въпрос. Да може. Кажи. В методистката църква раздават с малки чашки, да се откажем ли? Да не знаят. Има Вселенски събор, на който е записан анатема на уния, които раздават Господна трапеза с малки чашки. С отделни чаши. Да се то е записано, обаче те не го знаят си. Ама да се откажем ли да взимаме? Кое? Да се откажем ли да взимаме? Ами не знам. Аз тук се дойде една жена и иска да изсипеме в едно шишенце отделно. Нема да изсипеме. Към нема да стане. Защо? Защото ги е страх да не се заразат. Също и се хващат накрая. Абе, когато... това е окултна връзка също. Това е, тая мода идва от Америка сега. Брат Панталей познава Стоил, нали той почина. Стоил.
Той ми казва в семинарията на Родство Христово. Едно от момчетата му казва, Стоиле, аз ще се скрия и няма да взема причастие, защото сега има грипна епидемия. Всички други деца се причастиха. Това дете се скри. И след около един месец това момче вика се разболе от грип, от двойна брахоплемония и почи. Аз вика съм свидетел. Е, от уния 50 или 100 деца, нито един не се разболя. А той се разболя. Защо? Страха. Страха. Нали, аз ти казвам това, което е. Некъв цар е поискал да му сипат в златна чашка и епископ е казал, не, Исус казва, разделете това помежду си. Никакви чашки. Не знам, вие си решавате в тия чашка. Кажи, братта. Значи, Господ, аз, значи Бог ме говори за... Ако искаш, да. Значи, аз послушах хора в църквата, именно за трапезата, причастието. Да. Брате, не правим една чаша, нали, виж колко народ сме, полис има, и аз съгласи с тях и давах разпълната трапеза, причастие в малки чаши. След това спреха си мис краката. Бихам, братя, това е дяло от Бог. Да измих. Не мога да ми краката на това ноене, нали? Ето лека, полека, лека. Аз така пак ги прех. Ето са, Бог ми изобещал за това нещо. Тази проповед. А виж, не си знаел, обаче година. Хората не знаят. Сега аз чета там една книга на Христо Куличев. Нали, той говори за тия чашки и казва, това е по-хигиенично, по-правилно. Но знаете ли как правят в конгрешанство? След свършена Господната вечера, на Марето една приятелка измива ги и всичко изсипва в канал. Знаете ли как е православната? Когато си измие чашата, има едно място от лево на алтара, един отвор. Когато се прави църквата, се прави един канал, който отива в земята. И когато се измие тая чаша, сипа там, да отиде дълбоко в земята. Когато панат трошички там, да не се тъпчат. А тия в канала, какво е това? Нема страх от Бога. Така че, брат Стан, което съгласил се е, защото къде ни е вярат? Исус каза, ще изпиете нещо смъртоносно, и то няма да ви навреди. И тая жена каза, ще пия лигите на хората ви. Нали? Помни. Да. Аз искам да ми сипеш отделно, няма да те сипа. Ще пия лигите на хората. Значи от нова година, вече тази година, започва да дам в една чаша на причастието и почва ми на краката. От нова година. Но все Бог ми обичава, това час съм погодил на хора. Няма да се церемониш с тях. Аз ще ти се обада по телефона, къде, на кой събор вселенски е взето това решение. Защото не мога да си спомня, да. Нали, всички тия неща, както и за другите неща, които така, има решение. Бог ми прости за тези дела, които съм извършил, защото съм угаждал на човеци, а не на Бога. Така казва апостол Павел. Няма да угаждаме на човеци. На Бога. Сега, ама ще напуснат хората, би да напуснат. Двама души да останем, но трябва да вършим и това, което трябва. Това, което трябва. Много отидах. И така, ако искаш да кажеш няколко думи, заповядай. Не. Не, добре, се молим за теб. Има ли друг някой нещо да пита? Няма. На Бога. Ами, добре. Продължаваме след това. Сега ще попееме малко. Нали, да ви кажа, аз ви спомена и за брат Мирослав. Се обади от Германия. Той беше се обадил на Патриков, ако не се лъжа, или на неговата снаха, брат Мирослав. Само открили рак в стомашната област с метастази.
И той отива на преглед преди българин в друг град, Германия. Преглеждат го на скенера и му казват: операция, химиотерапия и лъчетерапия. И той каза: какво? Само казал: какво? И той казал: еми, това е. Сяда брат Мирослав, взима мирния договор и почва. Едно по едно. Каза: какво е сгрешил? Господи, прости. Господи, прости. И след това отива при един православен свещеник, българин, да изповяда. И пред него, понеже там пише, изповядате греховете си един на друг. И свещеника го изповядал и накрая го попитал: ходил ли си в Евангелска църква? И той казал: ами, ходил съм. Той се ядосал, зачервил се, викал: плаща се да не получи удар или нещо. Да... как може да ходиш в Евангелска църква? Съжалявам, че ти изповядах. Викам: не се притеснявам. Как може да ходиш в Евангелска църква? Ако беше казал, че е ходил в публичен дом, ще си да кажа: е, да, нали, случило се. Ама отишъл в Евангелска църква. Е ли влезнал в католическа църква? Леле, какъв голем грях. Но отива брат Мирослав на контролен преглед, на скенер и казва, лекарите казват: няма рак, няма метастази. Но сега ще се молим, казва, има нещо като коксартроза на единия крак. Но сега преди да се молим... А, тигаше Юли. Кажи. Ела отпред. По някои евангелски църкви се пречистяват много често. Веднъж всяка седмица се пречистяват. Редно ли е това? Ами това е техен проблем. Може всяка седмица, но всеки човек трябва да е готов. Нали? Защото ако не си готов, ще стане точно обратно. Има хора, и мисля, че тук е един брат, който пък се пречистяваше всеки ден. Нали, брат? Той всеки ден се пречистява. Но след това разбра, че сега така ли? А православната църква е наредила оня, който пости два пъти в седмицата, сряда и петък, може да се пречистява всяка събота. Но тогава, така аз мисля, малко се подценява причастието. Подценява се. Когато е всеки ден и така, айде, отивам, взимам, взимаш и заминаваш. И ти си мисли, че си в пълна изправност, но трябва да се огледаме, да се видиме, да се подготвиме за среща с Господ. И така, сестро, кажи, ти дигаш ръка. Да се молим. Добре, добре, ще се молим. Сега така промениш малко програмата. Ще изпееме няколко песни и след това ще се молим. Но преди песните, ако някой желая да свидетелства, както брат Христо каза, ели съм и сънува, кажи брат Панчо. Утре се навършва 10 години, откакто претърпях инцидент, в който си счупих крака, и чрез лекарска грешка Бог направи чудо, така, защото крака ми е здрав без никаква болка вече 10 години, благодаря на Бога. Защото ако не се беше случило така, сигурно щеше да стане нещо по-страшно, защото тогава се бях затичал и тичах много напред-назад и върших много неща, които може би не трябваше да правя, но ходех на църква. Но така се случи,
И много му благодаря, защото лекарите ми казаха, че кръка е драпа, той беше счупен. Но аз, Бог ме запази, макар ходейки с патерици. Дори само 4-5 дни стоях вкъщи и после шефа ми каза, докато не си заздравее кръка на моя отговорност и седиш вкъщи. И втория травматолог каза, вика, кръкът ти е счупен, но вече не мога да се сложи гипс. Това всичко Бог го прави, да? И кой заздравява коста, Бог го прави. И го направи без гипс, без нищо, без пирони. Нито ме боли, нито нищо. Карах колело на втория месец вече след счупването. Благодаря на Бога, жив е Бог и знам, че каквото и да се случва, само Бог може да помогне. Благодаря на Бога. Предложете песен. Брат Пончо ми подсети, защото същата година и аз преди него пострадах. Мен с колелото му удари една кола и като паднах и тук рамото беше изскочило. Това беше някъде през месец май, само че по-рано от него. И Пирогов вика, ти си късметлия, вика, безплатно, викаш. Пускаме те, сега отиваш на рехабилитация и ми дадам тук една връзка се вързала. И точно след няма една седмица, брат Томи покани тук един брат, забравих името за съпругата си. И беше тук. И му даде думата. Той брат беше проповедник и имаше дарба за изцеление. И се наредихме тук на опашка, той беше застанал там, всеки си казва и той се моли. И аз съм така с превързана ръка с едно коланче, така съм вложил и заставам и му казвам, искам Господ да покаже милост към мене, от върха на Господа главата до стъпалата на ножета да ме изцери, защото имам болешки навсякъде. Какво е викам сега в момента тази? Той чува, той му превежда брат Томи. Какво е? Я дай тази връзка. За връзката като фрали, там е фрали при сестра Галя. Я дигни ръката. Аз не можех повече така да я дигна. Без да се моли. Само вика, фрали връзката. И слава на Бога. Господ подейства. Славата е Негова. Слава Богу. За съжаление, тук брат Павел. Искам да благодаря на Бога, че преди две седмици Йордан падна, счупи две ребра. Преди две години пак беше същото. Но благодарение на Бога, онзи ден ходихме на контролен. Заздравяват ребрата. Благодариме на Бога. За съжаление, брат Павел Игнатов доведе един брат тук от Пакистан. И дадах ми думата, аз бех до него тук. Той човек се усеща си, че е с много голямо помазание. И той каза няколко думи, помоли се и си отидах. И след това ми казаха, че той човек е имал дарба, специално дарба за лекуване на очи и уши. А защо не ни каза тук, имаше маса хора и здравка, нали, и други. Понеже става дума за Симеон Сакскобургоцки, обажда ми си сестра Райна, аз съм на село и тя вика, брат Петре, къде си на село? Какво правиш на село? От Плиска, вика до Орлов мост, народа се е надигнал. И какво иска народа? Еми цара, вика бе. Викат всички, искаме си царя. Викам, що си искате царя? Ще го имате, вика. Ама Израел искаше цар и Господ какво каза? Те не отвърлят пророка, те отвърлят Бог. Те искат Бог, искат цар. И какво стана? И аз сънувам сън. Нали, това съм занимал, това ви казвам. Да не мислите, че сега се занимава с политика и ви казвам, да стоите за Енесебедели, как се казва? Сънувам един тир, много красив, на площад възраждан. Идва отгоре
по Христовата. Много красиви. И отвънка нарисувани плодове, зеленчуци, салами, такива кашкавали, пълно с такива разни красоти, както казва народ. И Господ ме дига във въздуха и аз гледам вътре празни щайки. Това беше, когато дойде Негово величество и 800 дни ще оправим България. И аз разговарях с доктор Тренчев тогава, имах възможност, той ме покани да отида там да поговорим за книгата и царевите с вяра в Бога. И викаме, какво става с тия 800 дни? Той вика, абе, некои ясновидка, вика, му е казала, че за 800 дни ще оправи България. Това е да знаете, големците, пастири, президенти се ръководят от ясновидци. Някога царете са имали такива ясновидки и ясновидци. Една българка е ясновидка на Берлускони. Това е българка, ясновидка. И той се съобразява с тая, може би е ромка, не знам, и управлява Италия. Човека с българката ясновидка, какво му каже. И какво става? Е, това ние говорим и за управниците. Какво правят? Господаруват. И какви се наричат благодетели? Благодетели. Разбираш се, всеки управник, понеже е писано, този апостол Петър казва, всички обичайте, царя почитайте. Апостол Петър пише, нали? Царя почитайте. И понеже в понеделник ти стана дума там, и попитах те, и аз искам да го кажа това, да се оправим, защото хората си мислят, че аз правя реклама на Николай II. Нали? Те са го канонизирали сега за светец Русаците. И кликнете, напишете в интернет Николай II, ще видите какво пише. Нали? И ме питат, и после негодуват и викат, ти проповядваш за Николай II, ти проповядваш за Алексей. В интернет пише, че неговият син е Алексей Косиган. Ама аз не знам дали е така. И аз не мога да кажа, това е точно така. Или не е така. Нито едното, нито друго. И колко пъти ви предупреждавам, не ми задавайте въпроси за политиците. Църквата казва това, което Исус казва. Царете, управниците господаруват над народите. Край. Това казва Господ, това казваме и ние. Има царе свети, има царе, които са убийци. Добре. Имаме няколко бележки. На 14.6. пътуваме. Господи, пази ни живи и здрави да отидем и да се върнем. Развържи, освободи Цветелина от дух на страх. Амин. Благодарим и ти, Господи, Мариана и Цветелина. Не бой се, Цветелина, не бой се, Мариана. Нормално е да излети самолета. Но самолетни катастрофи стават много, много, много рядко. Автомобилни с автобуси стават всеки ден. Затова по-страшно е да се качиш на автобус, отколко на самолет. На самолет е по-сигурно. Но понеже е по-високо, нали, отгоре, като гледаме, пътувам за... Къде беше? За Чили пътувах и църквата се моли. Господи, благослови, помна брат Бранко се моли. Мисля, че само как ли беше. Благослови пътуването на брат Петър, упази го от самолетни катастрофи.
Става една сестра и казва: «Ау, брат Петре, виждам една катастрофа, един самолет падна, ужас!» И аз трябва пътувам. Е, викам, сестро, много ме насърче и със това видение. Обаче сънувам аз сън, че пътувам и над която държава пътуваме, такава музика в ефира. Пътуваме над Франция. Френски, какви се казваха там? Песни. Пътуваме над Испания, испански песни. Пътуваме и после като пътувахме, това нещо се повтори. Пътуваме ние над Франция, френски песни. Пускат по радио редо. Пътуваме на друга държава, друга държава. Наистина това видение е било от Бога, че ще има самолетна катастрофа. Отивам в Чили и там искат от мене, този търговския представител, да остана още 10 дни. Самолета на Air France лети през 10 дни, прави обиколка. Тръгва от Париж, през Испания, Португалия, Венецуела, Перу, Колумбия, Чили. И се връща обратно. Обаче пишат там до моите началници, а моите началници ги яд, защото те искаха да ме уволнат. Партията беха послали писмо, искане от Стопанския съвет да ме уволнат по непригордност, а дойде човек точно тогава, когато ще ме уволняват и казва: «С тебе заминаваме за Чили». Аз му казвам: «Ко Чили, бе, тие са познали заповед да ме уволняват». Вика: «Не се притеснявай». Ама кой ми е предложил? Аз. Ма вие не ме е познал. Няма значение. Няма значение. Аз те предложил. А как ме е предложил? Обадих се, вика, на твоя кадровик и питам: «Абе, тук има един мотокари, не мога да ги оправят. Я ми кажи един техник, който ще оправи мотокарите». Абе, вика, Петър Белев. Може и трите има. Петър Иванов Белев. И аз взимам това, тия три имена, отивам при министъра и му казвам: «Искам това човек да дойде с мен». Защо? Защото направихме, вика, една изложба в Лондон и дойде един техник и не може да пусне ни една машина. И го питаме: «Човече, ти техник ли си?» Вика: «Техник съм». «Къв техник?» «Зъботехник». И министъра веднага подписа заповедта, вика, и тази заповед, че дойде, и твоите директори ще козируват и ще изпратят. И така стана. Нали, изпратиха ме, обаче ми извикаха на Орлов мост. Дирекция на милицията. Абе, има информация за тебе, че ти, вика, ще избегаш в Америка. Викам: «Кво ще правя в Америка?» Ами има донос срещу тебе, че ти си евангелист, християнин и че останеш в Америка. Ами викам: «Тогава не ме пускайте да ходя». Ама ще се върнеш? Ще се върна, бе. «Кво ще правя в Америка?» «Кво да правя там в Америка?» «Като се върнеш, да дойдеш тук, да ми се обадиш». Заминавам аз. Обаче там повреден един мотокар, задния мост, изронени, който разбира от техника, пиньона, короната, лагерите в диференциала. Всичко това е срино. Такава авария може да стане на 10 000 или на 100 000 мотокара, ама ето там е станата. Господ го е допуснал. За да го ремонтират, ми трябва части. Написах аз частите, пратих един телекс тук до сервиза, изпратете ми тия части, но частите не идват. Директора пише: «Петър Велев, веднага да се върне в България». Викаме посланник и казва: «Аз мога да ти плащам квартирни, дневни, но знам какво представлява българин.
Като се върнеш, ще ти изкарат шпиони, нали, някакъв дезертьор или нещо ще ти измислят. Ако ти кажеш, 10 дена оставаш и ще вземеш следващия самолет. И аз се помолих, и ти се моли, и Господ ще отговори. Господи, да остана ли 10 дни? Сънувам сън от небето глад. Веднага се връщай в България. И викам, съжалявам, другарио посланник, другарио търговски представител, взимам самолет и се връщам в България. След 10 дни трябваше да пътувам със следващия самолет. След 10 дни, 1996 година, края на ноември или началото на декември, самолета на Air France тръгва от Каракас, стига се във въздуха, изведнъж пламва, запалва се, пада в океана, всички пътници и екипажа загива. Аз трябваше да пътувам в този самолет, ако не бех послушал Божия глас. Чувате ли? Слушайте Божия глас, когато Господ ви казва нещо. Ако не бех послушал, по-отдавна да са ми изяли рибите. Веднага се върни в България. Връщам се в България, на портала ме среща това, който е писал дом. А, връща се бе и остана в Америка. Еми, връщам се. А ти имаш човек. Еми, имам. И той сигурно е министър. О, по-голям от министър. По-голям от министър е само Тодор Живков. И от него е по-голям. Нема по-голям от другара Живков. Няма по-голям българин от другара Живков. Има. Има. Той мисли на кравите. О, да. Другаря Брежнев. Имам човек. И мисълта ми. Господ ще те опази. Може да станат катастрофи, може всичко да стане. Теб ще те изведе Господ и ще опази. Вярвай, защото отиваш и сядаш Божието им. Господ ще ти прати ангелите да те пазят. Не бойте се от тия самолетни. Много рядко стават самолетни катастрофи. Верно, те ги повтарят да ги видим и целия свят. А всеки ден катастрофа. Всеки ден автобуси, влакове и така нататък. Добре, ще се молиме всички, които пътуват по пътищата, по въздуха и морето, Божи деца да бъдат опазени до един. И Господ ги пази. Вие виждате, за съжаление, един българин е убит сега някакъв мач там. До сега знаем, че стават и катастрофи, и препятствия, и какви ли не. Но няма българи загинали. Но това е мач. Сега ние Господ го нема на мач там. Да се помолим за един млад мъж, който е в депресия. За отеха намерил е алкохола. Иска да се освободи, но му е трудно. Бог да му даде сили и мъдрост за съвършено освобождение и целение. Но трябва този млад мъж да прави и усилия. Когато му се допие, да каже, няма да пие. А ние се молим да направи така, че Господ да го освободи и да не му се пие. Моля ви, брати и сестри, да се помолим Бог да и цари съвършено коляното ми без болки. Амин. И за синовете ми, внуците ми, снахите ми, племениците ми, за силна вяра към Бога, здраве, за крила и защита. Амин. Благодаря ви, сестра Мери. За сестра Розалия и целение пълно за чупеното и старите болки от
и ушипяване на гръбнака. За Кристина пълно освобождение. Амин. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва, ако е Божията воля, да се омъжа. Господ да ми изпрати вярващ съпруг. Благодаря, сестра Йонка. Амин. Не препоръчваме невярващи съпруги и съпрузи. По-лесно се разбират двама невярващи, отколкото един вярващ и един невярващ. По-трудно е. Много хора се заблуждават и казва, аз като се ожена за него, той ще повярва. Аз като се ожена за нея, тя ще повярва. Ако не повярва преди да сте се оженили, после е още по-трудно. После не, че не е невъзможно, има възможност. В Батистката църква има едно семейство, където един брат се жени за невярващата жена и 30 години се моли за нея да повярва. И след 30 години тя повярва. Имаха две момиченца и момичетата повярваха и тази жена стана толкова ревност, само ходеше да благовества и гореше, гореше във вярата. Но 30 години той се молеше за нея, тя да повярва. Така че направете си сметка и онка да си направи сметка, ето тя иска вярващ съпруг. Казвайте вие другите нужди. Какви нужди има? Николай, Цецка, всички, стави, Костя. Валентин, не. За нашето семейство, за здраве, за майка ми да изцери Господ от кашлица. Добре, и за майката, и за тебе. Значи, да се помоли на Господ да ускори получаването на договорите, които очакват. Да усвоят? Да ускори получаването на договорите, които очакват. Да се ускори, или? Да. Да се ускори получаването. Господ благославя труда ви и делото на ръцете ви. И на сестра Йоана, също и за нея. Син, да се молиме за най-възрастните и за най-малките. Да се молиме за брат Юли да го утвърди Господ във вярата, да внимава, да не се подхлъзне. Внимавайте, много учители ще дойдат, ще ви дават разни акълища, ето виждате. Брат Станко е тук от Дупница. Хората чуят нещо и искат да го прилагат. Ама дали от Бога, дали не от Бога. Нали? Една пастирка, жена ми, срещна там на Света Неделя напуща. Брат Петре, победихме. Какво победихме? Успяхме. Какво бе? Свалихме покривалата на жените. Ей, викам, голема работа си свършим. Ама на всички жени. Е, има някои там възрасти, не може. А знаете ли защо тия възрасти не си свалят покривала? Защото в съдния ден Господ ще ги изведе тия възрастни жени, ще ви изведе вас, дето сте си свалили покривалата и вие ще кажете, ама не, не можехме, ама имахме, ама трябваше да си правим фризурата, а тази жена как можеше да се покрива? Тя как можеше тая възраст да покрива? А вие не можете. А вие не можете. Аз искам нещо да се. Така че внимавайте какво ви препоръчват. Кажи. Да се помолиме за едно семейство. Да. Християни. Така. Които живеят от 20 години в Португалия. Добре. Таня, Лъчезар и дъщеря им Мирела. Мирела. Таня. Таня. Лъчезар съпругът ти, отложили от 20 години са в Португалия. Добре. Сега във вторник ще пътуват за България. Да ги пази Господ. Дни. Обаче Таня е сподут крак. О. И много сериозно трябва с патилици да тръгне. Там са и обещали комшиите да дадат патилици. Господ да докосне коляно. И се надява тук лекарите да й помогнат, защото там не й помагат. Вече цял месец ни помагат. И не може да се добере нито до лекар, нито до личен лекар.
трудна работа. Добре, тука, ще се молим и за Таня, Господ да изцери крака й, да пътува спокойно, да се прибере в България. Да дойдат и да се прибере. Добре. И да се върнат в Португалия. Да са живи и здрави и да се върнат. Амин. Добре. Те са ми кумове, между другото. Кое? Таня и Лочо са ми кумове. А, вие сте родини. Кажи, Лора. И за мен да се помолим, че ви е притеснен. Добре. Добре, да се изправи. Господи, слава да бъдарим името ти. Ето ти казва, стойте в Ярусалим, докато се облечете в сила отгоре. За нас това значи стойте в град София, докато се облечете в сила отгоре. И затова ние молим и за Твоята сила. Амин. Защото без силата на Святия Дух нищо не можем да сторим. Ние те молим за брат Мирослав, който е в Германия и ти благодарим за неговото чудесно изцеление от това образование в Коребната област. Но сега има проблем в ставата. Господи, изцери ставата му, за да може да си дойде след два месеца, ще дойде в България. Благослови съпругата му, децата му, внучето му. Господи, помилвай ги. Молиме те за сестра Цветелина. Ще пътуват със самолет и нормално е да се притесняват и да се страхуват от аварии и катастрофи. Но ние знаем, че когато ти благословиш един полет, той ще бъде безопасен. Затова те молим и за Мариана и за Цветана да им дадеш мир. Амин. И спокойствие в това пътуване. И да пратиш ангела си, да пазиш този самолет, амин, да излети, да лети и да касне безопасно, амин, на определената цел. Амин. И обратно да излети, да лети, да касне в България и те да се приберат. Молим те за сестра Розалия, Господи, и цари тазобедрената кост, която е гипсирана, има пирон, да зарасне правилно коста. Амин. И тя да бъде възстановена. Има и ошипяване по гръбнака и ние те молим това ошипяване да се стопи. Амин. И да престанат болките в гръбнака и в крака. Молиме ти и за Кристина, дъщеря и Господи, ние ти благодариме за сестра Мара, която се грижи за това момиче и то се чувства по-добре, като излиза навънка по 4-5 часа. Но те молиме да я възстановиш съвършенно, да освободиш духа й, от дух на шизофрения, от дух на лудост, да напусне ума, сърцето и волята й. Молим ти за сестра Мара да й дадеш сили. Господи, и съвършено здраве, и съвършено и царение. Господи, молим те за Иван, Димитър, за снахи, внуци, за здраве, за укрепване във вярата на сестра Мери, за закрила и за защита от всякакво зло. Амин. Молим те, Господи, за този млад мъж, който има проблеми и е много разстроен и решава търси утешение в алкохола, да му даде сили и да разбере, че алкохола не може да го утеши, но напротив, лукавия ще се промъква по-лесно при него, когато е със замъглено съзнание. Молим те да го освободиш от робството на алкохола. Амин. И да му дадеш сили да се противи на този дявол. Амин. На алкохола. Да го изцериш и да го възстановиш съвършено. Амин. Молим те за сестра Йонка, Господи, тя желая да създаде семейство. Молим те да я срещнеш с вярваш мъж, да създаде християнско семейство. Амин.
което да бъде за пример на ония, които не вярват. Благослови брат Станко и неговия дом и здраваня, църквата в Дупница, помогни им да се държат здраво за пълното и чисто Христово Евангелие и да не се влияят от тия изопачавания, които идват главно от запад, а и от изток, да се държат здраво за Господ Исус Христос, за Евангелията, за посланията, за Божието Слово и да го използват като верния еталон за всяко отклонение. Моля ти също така, святи души, да ги ръководиш. Да им откриваш всеки опит на антихристи и на лъжи учители, на лъжи пророци да се налагат и да изобачават служението на църквата в Дупница. Господи, моля те да изцериш брат Станко, да му дадеш съвършено здраве, сили, смелост, дързост да отсича и да отрича всеки опит на провокация от страна на фалшиви братя и сестри. Господи, молим те за Владимир, да му дадеш съвършено здраве, да го освободиш от дух на внушения, на фалшиви внушения, на лукавия, на кошмарни сънища, да настане мир и радост в душата му. Господи, и цели брат Иван и сестра Мария и цели им дом, помилвай, Господи, и Тервел, моля ти сега за сестра Богинка, благодарим ти за изцелението и на другата сестра Богина, и за нейната дъщеря, и за Александра, и за Александър. Молим ти да им дадеш съвършено здраве, мир и радост. Молим ти за брат Панталей да крепиш семейството му, Теменушка, да им дадеш съвършено здраве. Благодарим ти за брат Георги, за брат Ясен, благослови ги, молим ти за Лора. Ти знаеш нейните проблеми, Господи, и затова те молим да им помогнеш. Бъди и пръст помощник в желанието да се изправи живота и да ти служи. И цари съвършено духа, душата и тялото и слава да бъде на името ти. Благодарим и ти. Молим и ти, Душе Святи, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. И със силата на изцарението в Исус Христовото име, молим и те, изпълвай ли с присъствието и изцарявай. Амин. Премахвай главоболия, изцарявай синузити, изцарявай гърла, изцарявай уши, изцарявай очи, изцарявай бели дробове, изцарявай черни дробове, изцарявай панкреаси, изцарявай жлъчки, изцарявай премахвай язви, изцарявай генетали, изцарявай кости, изцарявай стави, хрущали, кожни заболявания, изцарявай духовни заболявания. Молим и те, Господи, благословени, помилвани, благослови нашите роднини по плът. Амин. Нашите сънародници, пръстани по лицето на целия свят. Амин. Молим и те и за брат Димитър, който ти го освободи, 8 дни не беше спал, започна отново да спи, но сега е заминал в чужбина. И там в чужбина отново се е появило безсънието. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Там където е, посети го и подари му мир и здравословен сън. Амин. Благослови сестра Иванка. Благослови брата Ради. Амин. Господи, благослови ги, помилвай ги, укрепи здравето и силите. Амин. Моля те, ръководи ги, Господи, сили дай на сестра Иванка и цари, премахни болките в коремната област, в ставите, в костите, в очите. Господи, помилвай ги, слава Тебе.
И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите родници. И не ни въвежди в искушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки векове. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човече и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Святого и иде в Галилея и стана човек. И бе разна за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, и с богатство в едно кръщение, за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдеще време. Амин. Господи, молиме Те за тези дрехи. Освети тези дрехи. Освети души святи тези дрехи в Кимата. Амин. И когато бъдат поставени върху болни, да се разпръснат всички болести и чисти духове. В името на Исус, болести духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Освободете в името на Исус. Амин. Може да седнете. Нека да се помолим за Таня. Наведете глави. Как му беше името на мъжа? Лъчезар. Лъчезар. Господи, молим Ти за тази жена Таня, която ще пътува за България от Португалия. Нейният мъж Лъчезар. Таня има проблеми с крака. Ние те молим да докоснеш крака и души святи. Амин. Ти си Бог отблизо, Ти си Бог отдалече. Ние сме свидетели на хора, които изцери. Молихме си за хора в Сан-Франциско, в Далас и на други места. Ти ги цари. Ние те молиме, Господи, и тази жена, наша сестра, да бъде изцерена, Таня. Изцери крака й, за да пътува спокойно. Молим и Ти за съпруга й. Лъчезар, бъди с него. Молим и Ти за дъщеря й, молим и Ти за близките й.
Господи, благослови цели дом и род. Амин. Така, ако имате откровение, заповядайте. За Мирослав. Една свещ, брат Петре, средно дебела. Свещ, така, средно дебела, свети. Свети. Бури, бури. А, добре. Добре, той се моли. И ние се молим, Господ, да ни допосне. Абе, това не го съм го записал. Последно, за какво се молихме тук, за Таня ли нещо? За Таня? Да. Абе, виждам здрав Бог, фасул. Здрав Бог. Виждам пликчета, аз вкъщи съм приготвил да си варя. Таня приема храна, но не е жито. Има някаква ерес в нея. Директно и кажете да се огледа. Добре. Приела е някакво фалшиво учение. Още до вечера ще изслобада. Отиват по чужбина и там мислят нещо много интересно, много специално, но то е фалшиво. Сестра Розалия ти се моли, нали, по тази бележка, ти втори път се молиш, аз сега поне тя ми се обади. Значи дойде благодат. Обаче като спомена сестра на два пъти, сестра Мара, виждам един вентилатор е такава стойка поставен. И знаеш ги тия вентилатори на стойка? Да, да. Еми и нещо, там е горещо и сестра Мара помага, като вентилатор охлажда атмосфера. Да, но Бога една Бога за брат Станко там с църквата. Виждам, има едни такива тикви, бели. Бели тиква виждам една. Е, тя се хубави, да. Как се казва? Екчи. Аз се забравих да те питам, после да те питам. Имаш ли семки? И като че и така, резне се отвори, стика да се види, че има семки. Жълта е отвътре и пак се затвори. Значи зрела е тиквата. Ама какво означава, не знам. Това също е нещо, което е храна, но не е жито. А то има семки, значи някой ще посее нещо, нещо, което е храна, но не е жито. Не е Словото Божие. Словото Божие е свързано с житото. Царевица, тикви, овес и чевик. Нещо близко на Словото на месо. Така за Мирослав, който има нужда от изцерение от коксартроза. Значи, пак ми се дава Псалом 22 и всички псалми, в които се съдържат молитви. За пътуващите по въздух. Значи, виждам един голям кацащ самолет. Значи, щом е излет. Щом каца, значи излетял. Летял е и се връща и си каца в България. За сестра Мара, за подновяване на силите. Имаше там един стих, ще подновявам силите ви като на орел. За църквата в Дупница, да държи здравото слово, виждам един диригент дирижира на диригентския пулт. Двете сестри богинки, които се казват, нали, богиня, има две сестри богини. И за брат Пантелей и за изцерение, чувам жизнерадостна музика. Ще има изцерение. За Димитър, който има безсъние там, където е в чужбина, виждам светофар, обаче свети червено, не знам защо. Дали чака нещо или... Трябва да чака малко. Щом е червено и чака. Така. За дрехите виждам жена облечена в бяло. Дали е Дева Мария, не знам, но виждам жена облечена в бяло. И за Таня, за изцерение. Ако повярва, че Господ е най-големия лекар, ще оздравее. Да се изправи. Господи, молим и ти за сестра Йоана, за нейната работа, нещата да потръгнат, да се подредат. Също те молим и за брат Георги, за неговата Амин. Работа и други, които Амин. Се занимават и работят. Благослови и делото Амин. На ръцете им да усплават това, което вършат. Молим и те, благослови ни сега и разпусти ни с твоя мир. Амин.
и Твоята благодат да бъде в сърцата ни. Амин. Каквото вършим, каквото мислим, каквото говорим, да бъде всичко за Твоя слава. Амин. И за наше добро. Амин. Да опазим вярата до край. Амин. За да можем да бъдем там, както Ти завеща царство. На апостолите така завещаваш царство и на нас, ако стоим до край. Помогни ни да опазим вярата и да не се отклоним нито наляво, нито надясно в това трудно време, в време, когато има много лъжепророци, много лъжеучители. Помогни ни да държиме единственият истински учител, наш Господ Исус Христос. Слава да бъде името Ти. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух, да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С децата ви, Амин. С внуците ви, Амин. С църквата на това място, Амин. Църквата Христова в град София, Амин. В цяла България, Амин. В целия свят, Амин. Сега и до века, Амин. За Йоанна виждам машина жене в узряла нива. Ай, Боже, жертвата дойде.